И хора, днеска играем Sand of 2. Да. В момента майка ми гледа Игри на волята. Да го покажа ли? Брат ми снима. Да. И Не се радосвайте и за мен, защото съм на 5 години. да, не се ядосвайте, ако нещо грешно направи. Не се надосвайте, аз съм на 5 години. Какво се развема? Мама едно. Ладно. Не, Мира. Това току-що ръчката беше на брат ми, най-малкия брат. Да, който е на една годинка. Не се надосвайте и той е най-малкия. Това е от някаква кола. О, да, акър. Биха ме. И аз бихме. Окей, какво да се взема? Във втора част ще си изиграя. Във втора част ще изиграя към 3 дуела. Ме убиха. Да би не целият този матч. Сега може би после да се увенираш. Айде, бихме! Казваш ли нещо? Айде, ура! Айде, ще вземем по-силно оръжие. Стойте. Не, да го светнем. Добре, мокни. Искам просто една цяла битка да остана жив.
Майко моят. Дали ще гръмне бомбата? Не. Взех се снайпер. Отдолу имам пистолет. А под пистолета имам нож. Яйца? Видео. Тъй. Това е всичко от нас. Чао!